Здравейте, започва Доктор Време. Аз съм доктор Ангелова, а до мен по традиция е колегата Щерев. Самата традиция, здравейте и от мен. Днес в Доктор Време ще обърнем внимание на лекото затопляне и снегова лежа. Вижте, че съм с къс ръка. Както и на методите на лечение на шийна дискова херния. Но преди да навлезем в темата, колега Щерев, да диагностицираме времето. С най-голямо удоволствие. Следващата седмица Луната все повече и повече продължава да се доближава до Слънцето, докато не заеме средно положение между Земята и него. Това става от 22 до 29 денонощие, т.е. до новолунието. Външно това се изразява с все по-голямото изчезване на лунния сърп, Божий чук, до новолунието, когато не се вижда нищо. Тази фаза на Луната съдейства за очистването на организма, както и за провеждане на гладуване. Така че внимателно следете лунния сърп, но не и чук. През тази седмица температурите ще тръгнат много леко нагоре. Очакват ни отново снеговалежи през седмицата, но какво ни е подготвила доктор Ангелова, сам мога да гадая и да се надявам. Както каза колегата Щерев, времето ще е студено, снежно и променливо. И това се отразява на хората с болки във врата. Днес ще говорим за шийната дискова херния. Повечето пациенти през тези климатични условия и през тази фаза на Луната усещат дискомфорт в шията. Появява се внезапна болка в едното рамо, която отива към шията и има изтръпвания на цялата ръка и пръстите. Така че в седмица като тази, вместо да приемате повече лекарства, започнете още от рано с физиотерапия и биоколечение, за да подготвите организма си за лошото и променливо време. През тази фаза на Луната ефектът от билките е още по-силен. Затова днес ще ви представя една билкова рецепта за шийна дискова херния. Необходимите съставки за рецептата са 2 белтъка, чайна лъжичка стритна прах медицински тамян, една малка чашка гроздова ракия, както и едно парче стара керамида, което трябва да поставите в хаванче и да го счукате на прах. Смесваме двата белтъка – белият тамян, ракията и керамидата. Приготвената смес намазваме на марля или вълнено парче плат. След като сте наложили върху марлята билковата смес, тя се поставя на болното място. Остава там, докато сама не падне. Също много важно средство в борбата с болката са физиотерапията и гимнастиката. Редовните упражнения подобряват състоянието на вашите стави. Ето и 3 от най-важните упражнения за шийна дискова херния. Лягате по гръб, като изнасяте главата извън леглото или кушетката. Задръжте в тази позиция за около 5 до 10 секунди. След което поемете дълбоко въздух и се върнете обратно на кушетката. Повторете това упражнение 15-20 пъти. Лягате по корем и изнасяте главата извън кушетката или леглото. Ръцете са до тялото. След което повдигате главата нагоре и задържате в това положение 5-10 секунди. Повтаряте упражнението 15-20 пъти. Лягате по гръб на кушетката. Правите много лесно движение, като натискате главата към кушетката и пребирате брадата. Задръжте главата в това положение 5-10 секунди и повторете упражнението 15-20 пъти. Но, за съжаление, доктор Време е към своя край. Утре точно в 7. Не забравяйте, можете да си припомните най-важните съвети от Доктор Време. Може също да ни гледате денонощно на сайта bnt.bg, както и на Фейсбук страницата ни Доктор Време. Пуснете ни в дома си, за да сте здрави и богати. Или поне здрави.